Силви, ти как се чувстваш? От снощи след коктейла, явно Алек след срещата му с Хриси и беше повлиял по някакъв начин и като че ли ти подаде ръка. Радвам се, че ще има мир и хармония в къщата, но честно казано искам да ви кажа, че въпреки това си имам едно на ум. Притесняваш се да не е затишие пред буря? Да. Да. Аз трябва да се пазя, когато човек е нападан незаслужено, е нормално да има такава реакция, казва се инстинкт за самосъхранение. Хубаво е да й даде шанс и само времето ще покаже, но ти просто й дай шанс и нека видим. Може пък да е искрена. Аз вярвам, че е искрена. Аз даже вече имам три думи разменени с нея. Не се? Да. Какво си казахте? Свободна нали е туалетната? И какво става, къде са всички? Това ни бяха думите. Даже с нея тази сутрин се засякахме и всичко беше наред. Супер. Супер, да. Представете ли си да се заобичам с нея като с църпър? Представям си и всичко си представям вече. Според мен ще се повтори, защото според мен спора им не беше искрено приключен. И от двете страни не беше искрено приключен. Много се радвам, че си настроена по този начин. Да, настроена съм положително, позитивно и миролюбиво. Супер. Но по-дразнещото за мен в момента е началото на сутринта. Едни и същи хора си играят собствения си сериал Лицемерен, който е толкова ефтина продукция. Не знам дали някой би я спонсорирал дори. Имаше разговор между нея и Маги в стаята, при който Маги каза някои неща, че я намира за влична или лицемерна. Не знам защо така реагира и това ти сподели, при условие, че не се познавате от един ден, например, а вече живеем заедно две седмици. Чак ще ми казва, че аз съм била казала, че тя не заслужава розите. Ами, да, за мен лично ти не ги заслужаваш. Има друг човек, който ти ги дава, но в моите очи ти не заслужаваш. Не смятам, че си по-добра от мен или от теб, или от който и да е било. И в следващия момент на мен ми се казва, че съм лицемерна, че идвам да ти кажа всичко в очите. Или това, че не съм дошла да ти го кажа на момента, е защото не съм сметнала, че ми се занимава да ти давам гласност и известност. В смисъл, аз известен, никой няма да правя на гърба си. Ами, това е твоето мнение. И аз мога да си го изразя на това мнение. Това вече, че това мнение не го харесва другите хора, си е техния проблем, така че... А не, аз няма как да позволя някоя, която не ми е фактор в живота, да ми дава оценка аз дали съм интригант или не съм, защото аз мога да кажа за себе си, че аз не съм интригант. И аз мога да кажа на всеки всичко в очите. И не ми пука от последствията или от мнението на човека. Но ти да ми слагаш някакви... Етикети. Чакай малко. Ти до вчера в София си ревала там да станеш известна и си станала с профила си в някаква социална мрежа, сигурно, защото нямаш нищо друго с което да станеш. Всички сме големите инфлуенсъри. Ай, моля ти се. Не знам, прекалено изкуствено ми е всичко и хората, за съжаление, не осъзнават, че като излезнат в реалната си обстановка, те ще покажат друго лице и няма да са такива сладникави и изкуствени.